карал. И здравей, драги зрители, отново сме тук с нов клип и се бахтеме. Бахтем са! Уаа! Така съм сгота амнезия малко така. Аз съм знака прост. Ако ми е да съм по-нубър. Манче го то. Знака, ако гледаш този клип, отвръщавам се от тебе, брато. Мразята, най-гадният влогър на Майнкрафт. На Пипи, ако снимаш, тогава ще призная, ама... Вей сега какво правя. Ям лек. Тихичко, тайничко. Ям лек. Ям полшенка. Пия полшенка. Их, Трочо не е напред, мамка. Той сега ще ми тръгне сигурно. Опа! Някой ме запали! Аз го убих. Аз всичките убих. Някой ме запали, брат. Убили Трочо? Не. Да, и сега да ми тръгнат да си мисля, че ще ме килнат. Айде, отивайте си. Батата, батата, батата. Трочо, го препуках. Мале, свърши ми лега. Свърши ми лега. Бягай! Мале, каква броня взеха? Protection. Аре, уе. Ами най-накрая меч. Другото не ми трябва. Не мога ги подпукам, бе. Не мога да тръгна изяло 2 лега за как се прецака, бе. Вече катям, бе. Айде, Викторчо. Ето вече ми свърши, бе. Защото попиянето ми свърши. Мисля, какъв ти е меча такъв, бе, брат. Що? Бах ти кнокбака. 8 енчанта. Кнокбак 5. Браво, че го бутна! Не можах да го подхвана. Браво, че как го бутна мазно. И така ме стреляй, ти го се опитай да го бутна. Баба ти дърта, Трочо, ще ки у нас 2 удара, Аз съм хакер майна. Искам да го килна, отидем и изядох 2 лега за нищо. Мишар да килнем уния горе, искаш ли? Дай да ги килна, Мари. Ма те ще ме убият, бе. Трочка, дойде сега. Дай! И така сега. Дай, бутни го. Вътре, долу на пипито! Ма не го бутна, бе. Дай, бутни го катерицата. Бутни от тази катерица. Трочо, че така на какъв ми се правиш, бе, момче? Абе, вие играйте ли, бе? Ще килна с един удар, че знаеш ко. Чай си махна слушалките, че ме заболяха ушите. Брато, ще да го бутна, що го удари. Айде, попукахте пич. Ама Трочо, не разбрай, че ще отидеш долу. Ако искаш, отиди за броните, а и Резър ще е следващия. Удари. Мам. Виктор, издума броня. Много ме е страх. Опа. Подпали ма някой. Аз. Нежа! Бутна Трочо! И аз се заблях в този момент. Някой бутна Трочо и аз се заблях в този момент, ли, бе. Точно в този, ли, бе. Баси, бе. Ай, той ми. Аз там убих някакъв бут. Ба, знаеш колко ми пука, бе, каруца. Как ли па, хора? Сега пак сме тук, и този го кюнем. Баба, тръгва ли си? Имам чувство, че отвънка влиза. Или някакъв е писал баба. Ама как по-хора нямаше, бе? Или ми си прави на Африка, да, правим се. Почнаха на въглища да карат ли, боли? Да кюнем уния там. Браво, ви. Мисля, дойдеш да го кюнем. Да. Абе, мисля. Сигурно парат въглища и толкова. Какво? Той вече няма диаманта на пипите. Сега ще ви разкажа играта на вас. Много добре. Шит! Сега пак си владея пипито, някой не се прави.
Опа, ще това. Чай да и километър. Като те изхвъркват мога да. Аз и крайни сме тим, разберете. Аз и крайни сме тим, разберете. Умря. Те всички умират. И как Тройчо, той така Тройчо винаги без да ма бронята, ама вече е страх. Знаеш ли що? Защото винаги, сякат ми дойдат фулките, нямам никакъв проблем. Ще го убивам. С тази броня няма какво да губя. Ама Хадес. Легендарката само дете не отидем. Миш помощ! Миш! Да, той е бот. Пиле. Приятелят. О, да, той е хакът, забравя. Умря. Да, умря. От моя удари ли ти го би? От твоя. Сега ще кажа, като не спиш, ще кажа. Ако те е записано на най-малко сърца, че не е бил на сърца. Готам не е хак, Да. Тролчо излезе. Тролът излезе. Мисля, аз ще да го бахтълни. Мойо епипи. Ти ми помогнеш ли? Да. Ще скачат двама. С направо с поздрав ще ти помогна. Какво е ти? Пуст! Аре бе, бочета. Шит и то за те. Те и разери, Хадес си мисля, че... Стапка някакъв е с фара, аспект ме удари. Аз всичките ги убих. Абсолютно всичките ги убих. Браво, Миш. Виктор е умря ли пак? Гот, мишката, бот. Едно, ви. Ей, сега те Абе, тамите ли ще взимаш? Викторе, момче, не може, не ти раздам. сприх сега фармене на килове. 1, 2, 3, 4. Хадес сложи нещо. Дама бронята. Хадес, какво се прави с тази дама броня, бе? Сайт се напълних Аз сайта като ми. ти казвам, пипито е мойо. Да отидохме там и всичките ги избихме. Целият народ остана без броня и без работа. Готичките. Егото, машинката, его. Айде, машинката тук ли е? Аре, машинката да убием. Их, не Кой може. доримеш? Спокойно. Чай, че ме подпали. То Хаде се с огнена стек. Чай да сме подпали. Мене ми е страх от Хаде. Но като сме двамата, неопасни коне. Ела ми бе. Пак ли стигаме? Да оцеля, там дето оцелявата. Тата е покоява? Не, мина. Чай, кое е? Виктор е някакъв насран. То си е сетнал холма там. Гевреците. Оси ми го. Дай, уби. Айде. Юби. Ако имах сега скин да те регистрирах, мога да те регистрирам с един скин, ама той ти може да се регистрираш, нали? Да, мама. Ама стане килове, няма да те ще те кикнат с предупреждение. Дай, това за мен. Дай, уби. Че един е за тебе. Миша, бутна ма. Той ли те бутна? Ами някой ма бутна. Отивам да ти взема работите, аз там имам сет хом, споко. Ще взема всички брони. Да се опитват. Хом, бауър. Това мирише отвънка навсякъде насажда. То там над колко айрон брони на всеки. Дето съм бутна, айде, взех ти си айрон броните. Тъпа се, ако искаш, че не мога всичко. Бързо стъпа. Тъпа, гот. Давай. Чакаш секунди. Ако искаш, сетни си тук хом. Когато някой... той е чай, че Виктор ги взе. Когато някой се биеш и някой го бутнеш, тука... Тук има някакъв скин, ама. Сетни си хом. Сетна го. Опа, аз не съм ти дал айрон брон. Аз съм айрон, тъй споко. Motion keys.